вече DJ Mario is in the building. Добре си дошъл в FlexZone TV, брато. Започваме директно с няколко въпроса, тъй като това е много интересна личност, която се е развила изключително много за годините си и един от най-добрите скърцаджии тук в България. И може би не само, сега ще разберем. Разкажи малко за себе си, брато. От кога занимаваш, какво пускаш, всичко, което ти дойде на къла. Да. DJ Mario in the house, роден в Русе, representing Русе. Естествено. Естествено, да. Русенската школа, която всъщност е доста скромна. Като цяло, специално за скричаджийски истории, такива неща. Аз съм единствения. Там поне някой колега да не ми се разсъди. Сега мисля, че няма други. Да. Занимавам се с грамофони. Не с пускане, има разлика. Грамофони. Извинявайте, да. Да, 17-18 годишен. Да. И общо взето, даже имам някакви снимки, как съм някакво младо газе с грамофоните. Мацките стоят отзад на дивана и само се забавляваме и скърцаме такива работи. Да. И като цяло така беше първите 1-2-3 години, докато направих 19, нещо такова. И оттам нататък почнаха състезанията. Първите две са златен диджей на България. Там спечелих първо място първия път, втория път второ място, след това ми върнаха първото място. Да, дълга и широка история. Да, има драма и състезанията, да. Интересно е, не е скучно. Да. Оттам нататък баща ми ме е светна за Red Bull 3 Style, то точно тогава навлизаше. Набираше популярност де-факто и един от стоповете беше в Русе, квалификациите да. За финалите на България. Убих ги в Русе, убих ги на финалите във Варна, в Екстраваганза. Отидох на първото световно в Торонто. По-точно трябваше да отида, но тогава не ми даваха виза за да отида в Канада. Да, винаги нещо става. Буквално последния момент, да, аз вече съм си сложил си на си багажвъците и да, така се случва. Да, втория път същата история. Финалите бяха в София Лайф. Там пак спечелих. Отидох в Баку, там се запознах с най-добрите в бранша, не най-известните, нали, продуценти като Тиесто и Армин Ван Бурен и тем подобни, но най-добрите диджеи, MC-та и тем подобни. Да, като Кюбърт, A-Track, DJ Крейс, много със смисъл, да, много диджеи, много нещо. Там също мина доста добре, имах технически проблеми с софтуера тогава, аз на Серато пусках на състезанията, в принцип с трактор работя. Това ще е един от следващите въпроси, ще поговорим малко повече за него. Да, и големи технически драми имах тогава, но минах доста добре, оставих много добро впечатление, контакти направих и така приключих за сега с състезанието. Контактите са много важни. Окей, между другото, за тези, които имат интерес да видят всичките видеа на DJ Mario, отдолу в описанието, хедлайн, първите линкове ще бъдат там. Втория въпрос, който искам да ти задам е, на много хора ме е интересно, примерно, с какво си работил и с какво работиш в момента. Както каза, разкажи малко за софтуерите, за... Да. Знам, че не работиш с конзоли, ти си на грамофони, кажи грамофоните, кое е по-добро, как ги виждаш ти нещата от твоя point of view. Да. Нямам нищо против конзолите, купих си точно конзола за бекъп. Или, примерно, за много смолово партия. Да. Примерно, хаос, че някой иска, сряда вечер нямам какво правил, че имам ще правил. Много места нямат достатъчно голямо място също, да опънат два грамофона. Значи, логистиките са много важно нещо и собствениците на кулите трябва да имат предвид, че кулата трябва да е голям. Много важно нещо, да, както е. Аз съм фен на трактор. Стилът на изчистения... колко е изчистен трактор ми харесва, как е подреден самия софтуер. Свикнал съм на трактор просто, но трактор не е оптималният софтуер за грамофони. Серато е оптималният софтуер за грамофони. Малко по малко искам да навляза в Серато. Процесът не е много лесен, трябва да вкараш много кеш също, едно 5-6 бола минимум. Не е да си купиш само конкретния софтуер и децит. Има и доста екстри, които са към него. Да, ако искаш да работиш с грамофони, минимум един от последните модели миксери за Серато, който е 4 бона. Да, оттам нататък екстрите, за да се чувстваш, нали, баш като фул диджей. Каза ми за трактора. Между другото, аз работя с Record Box, опитал съм и на трактори и на Серато. Да. Нали, като аз съм диджей, който е, не е перформанс, скречинг и така нататък, ами съм лайнап. Селектор. Да, селектор и всъщност трактора,
така ми е допаднал след рекорд бокса, от първия софтуер, който почна да работя, е рекорд бокс. Рекорд бокс е да щит също, аз просто никой не съм имал възможността да питам. Много ми допадна на мен лично. Сератото ми е малко много, как да ти кажа, не дървено, не искам да обида никой, който ползва серато, но не е просто софтуера за мен. Да, да и продължи за... Да, и тракторът се тъпаме един или два грамофона, според зависи, ако се пускам с един повече, защото... Сега се преместим там след малко, стойте да, и гледайте. Ще има джиги-джиги. Да, един грамофон, един X1, миксираме Z2 на Native Instruments и това е като цяло за сетъпа. Позволяваме да правя горе-долу всичко, от което имам нужда. Също за семплер от време на време ползвам или машин, или F1. Другия контролер, основен на трактор. Да. Той с 4 канала ли беше? Кое? F1. Имаше 4 канала. Да, има 4, да, де-факто 4 реда семпли. Да. Да, напълно просто достатъчно е да пускаш та-та-та-та, спотове, тем подобни, да се легаеш с хората. Как се подготвяш за този целия сешън? Сега аз, като един диджей, като седна да слушам който е диджей, който е на скрач рутин и се явява на състезания, това наистина искрено го казвам. Направо не мога да си представя всичките тия семпли, наслагвания, всичките тия скрачове, как успяваш, как си систематизираш, да речем, целия сет, да, перформанса. Първо има разлика между баталите и просто сет. Сет, който ти записваш за кеф, за своите последователи и така нататък, но всичко отива в основата на това, първо да имаш някаква цялостна идея, да обмислиш много подробно, много подробно, да си опишеш, да знаеш какво правиш общо взето и за какво правиш, а не просто да видят хората, че можеш да правиш нещо. Може да правиш нещо, да. В основата е да е танцовално и мелодично, нещо над което аз работя все още по принцип. Да, диджейската професия, там няма майстори според мен, там винаги се развиваш. Да. Да, това е основата. Трябва да бъде мелодично, танцовално и ритмично, а не техничарско, защото особено в България тук няма никаква... Няма търнтейбъл диджей, да. Особено от хората, които не се занимават мен. А може да има, но просто да не се появяват в социални медии, по клубове. Аз така си мисля, тук в Пловдив, примерно има един диджей Skill, който е ветеран, нали, диджей, но примерно последните години не съм го виждал по партията. Той си има, между другото, винил къща, където продава грамофонни плочи, искам да кажа, нали? Аноху. Да. И по принцип тук на Пловдивския Капана Фест, има сега последния Капана Фест, имаше 3 дена, направо ти казвам сигурно 10 сергии само с грамофонни плочи. Аз между другото си купих една на BB King, нали, аз съм фен на Boost, много голям фен. Това е истински маняк, аз много уважавам такива хора, в принцип. Да, значи сега ще кажа, купих си на Майкъл Джексън първия соло албум, след като преди да станат Jackson 5. Да. Първи му соло албум, където той като дете с една китара и такива смисъл, такива стари плочи, много обичам. Трябва ми да дадеш почта да я скърца някой път лайф. Някой път ще го направим това, да. На следващото идваме в Пловдив, ще го организираме. Добре. Кажи ни за битбокса. Сега много хора, може би не са гледали в YouTube, но аз на спония ден гледах едно видео, където Марио направо прави битбокс, дето лудница. Помага ли ти това в музиката? Как си се научил? Любителско ли е? Първо да уточня, аз не претендирам, че съм добър въобще в битбокса. Има много, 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 много добри битбоксери в България. Аз му се кефя, между другото. Битбокса е в основата на подготовката за батъл, колкото е странно, защото той ти позволява да си стане никъс целия сет и това, което се случва. Да. Да. Де факто, примерно, да, представя си някакъв ритъм. Марио, чек ди сеам. И такива неща, помага ти много, да. Та никъс си вода, за да се представиш целия сет. И аз за това почвам да го правя. Просто докато си конструктирам рутината за вечерта, за еди класи, за финала, сета и просто си тъникат нещата и те почнаха да излизат просто ритмични звуци и такива неща, да. Но не съм го прилагал с някакви малки изключения лайв все още. Това е едно от целите по принцип за края на годината или до година, вече да има и такъв перформанс. Да.
А примерно за скрашовете на музика, продуцира ли се, сваля ли се от интернет? Имаш ли някой продуцент, който примерно те насочва или ти помага по някакъв начин, или си one man team, да речем? Да, значи от продуцентска гледна точка все още нямам, не работя с някой конкретен. Имам много познати приятелчета, много талантливи млади момчета има в България, определено. Има, да, има много. Страшно много, даже те са... Аз съм в шок, наистина колко са много. И те нямат никаква платформа, между другото трябва да им се дава, нали... Те момчета трябва да ги видят хората като цяло, трябва да им се дава работа. И аз все още нямам някой конкретен човек, но от, за диджеи, които ми помагат, специално напоследък с диджей Young Fetish. Той е един от моите ментори в момента, с който правим брейнсторминг на темата, да. Говорим на темата и такива неща. Той е талантлив, аз още нямам честа да го познавам. Сигурно ще се запознаем рано или късно. Сега има едно видео в социалните медии на Петър Йорданов, бащата на Марио, който ония ден, като гледах видеото, и направо се опулих. Защото този човек се качва на един стол и почва да скречва с краката на грамофоните. Това видео е някъде в 90-те години. Шаут-аут, адмирации на татко ти. Кажи малко, той много ли е строг? Помага ли ти? Критикува ли та? Или примерно, кажи как... Каква е химията между вас? Той е диджей, вижда се, че е много талантлив, е бил много на ниво. Да. Не, той е нещата, които е правил през 90-те години, като цяло са били извънземни дори за днешно време. Дори въобще не скромнича на тази тема. Аз не виждам, не съм виждал някой да стане така и... Да. Това е малка част от това. Между другото, той прави страхотно шоу в това той видео. Той е певец, MC, смисъл, да. Виждам го, че надъхва публиката, по едно време излиза отпред описанието отдолу линк. Да. Дава ли ти напъствие, когато стартира, даваш ли ти напъствие, кой как трябва да направиш? Сигурно ти е помагал? По принцип да, той е много силен характер по принцип, баща ми. Като цяло е straight to the point и много заед също. Определено той е основното ми вдъхновение. Това е много готино. Да, но силовете са много различни. Аз съм по-влизан в детайл на нещата, а той по-скоро идвам отвътре. Да. Да. И основата той ме е постави, дисциплината той ме е постави и това е. От там нататък надгражда, значи това са като първите 7 години при възпитанието, нали? Да. От там нататък са... Много е важно да... Точно така, да ти се поставя основата и от тази нататък ти си поемеш собствения път. От време на време, ако имаш нужда, нали, от съвет, прямо някоя друга мъдрост. Без да те рамкират. Да. Да. Само говорите на темата и това е. Абсолютно. Но аз, да, вече съм се отдръпнал от неговите диджейски учения и от тук нататък вече аз само черпя опит. Супер, аз те наблюдавам, че ти изключително... Трябва... Даже един съвет от мен, ако имаш свободно време, повече такива видеа да качваш... Знам, да. Нали ще ги шерваме и в YouTube канала. Хората имат нужда да виждат такива неща. Има много млади хора, които, примерно, може ти да не знаеш, че са ти фенове, но те да те гледат и да си казват, искам аз като Марио да... Не, съгласен съм. Съгласен съм. А за Red Bull състезанията ми разкажи, какво е да си на такава голяма сцена, да си на състезания. На мен лично от 17 години съм по дискотеки и всеки път, като отидя в някое ново заведение, наистина имам някакви пеперутки. Тук може да са малко, обаче ги имам. Да. Али, чувъркат ма, притеснявам се дали всичко ще е наред. Докато стартирам, вече втората, третата песен влиза и всичко е наред. Има ли тръпка, като се качиш там? Там, като застанах баш на финала, пред колко човек имаш тогава? 2-3 хиляди, нещо такова, пред тебе стоят, нали? И тогава... Това в България ли? Не, това е в Баку. В Баку? На финала на световното, де факто. Да. И тогава всичко спира, човек и забравя за притеснение, забравя за трепение, забравя за високо кръвно, за всичко забравя. За всичко, да. Да, тогава да. Така че тръпката там е, де факто ти знаеш, че вече ти си спечелил от всяка нещо там. И няма какво да губиш. И де факто ти си правиш кефа. Определено аз нямах никакви притеснения тогава. Дори въпреки, че ми скипваха грамофоните, лаптопа ми забиваш, такива работи, пак смисъл, усмихва се и това.
Абсолютно, защото ти подготвил си се прекалено много време, че да имаш негативна енергия, като се качиш там. Да, така да, абсолютно. А да речем, да кажеш за младите хора, които може би нямат финансовата възможност да си купят грамофони, конзоли, контролери и всички тия неща, с какво примерно могат да стартират, какво би ги посъветвал като първоначален сетъп? Това е много сериозна тема, между другото, защото ситуацията с диджеите в България е много специфична. Ако има млади хора, които искат да влизат първо в бранша, те трябва да вземат решение, че ще влизат на не 100-200%, а на 1000%. И само ще допринасят за развиването на индустрията нагоре. Няма да правят компромиси с себе си, с менеджери, с музика и така нататък, защото индустрията в България в момента е 50-50 и има нужда постоянно от качествени диджеи, качествени партита, иновативни неща, за да отиваме всички нагоре, така че ако някой иска да навлиза, това е първото нещо, което трябва да реши, твърдо трябва да вземе решение, че... Че иска, а не просто като хоби да си купи там абсолютно, нещо. Абсолютно, това е само минус за нас диджеите и да. Като цяло за индустрията. Защото всяко едно посредствено парти, не само посредствено, гадно, скучно парти, това е отекчава хората от нощния бизнес. Абсолютно, абсолютно, 100%. Това не е 90-те години, 2000-те години, хората да има още вау, дискотеки, такива работи. Хората имат много голямо разнообразие. Пренаситене пазара, да. Абсолютно, да. И не да излядат на дискотека, не имаме приоритет, както е било преди тези години. Така че трябва да държим много едно. Много си прав за това, да. Това да, е а за техниката, мога да почна дори с някаква нова елементарна конзола за 300-400 лева, с нея пак мога да се правя чудеса, стига да имаш селекция. Това е основната селекция, селекция. Селекцията е основното нещо според DJ Mario. Преместваме се сега на пулта, за да ни покаже един или два елементарни трика, които може да изгледате 10 пъти и да ги копирате във вашия сет. DJ Mario in the house. Сега ще покажа три скреча, които обичам аз да правя. Три техники. Те са елементарни за мене, не толкова елементарни за много други диджеи. Така, първата техника е чирп. Motherfucking scratch. Казва се чирп. Много е прост. Проста работа. Де факто техниката е чирки. Това е скреч номер 1, чип, пики, така е скреч номер 2. Така, това е скреч номер 2. Това е комбинация между OG Flair и Orbit, който е доста напреднала техника, но това е първият скреч, който аз научих. Скреч номер 3, нарича се Crap. Този скреч е изобретен от DJ Qbert, скреч легендата на Америка и представлява това. Бра, тук трябва да имаш много бързи и координирани пръсти. И сега един кратък фристайл. Ти си Вие бяхте с Flex Zone TV. It's me, Mario.